teams that can stop Russia's dominance. Bravo! Bravo, Bulgaria! Todo el público en pie! Сигурна, че това е сън. Всичко, което сънувам, се сбъдва. И хубаво, и лошо. Сънищата ми, свързани с художествената гимнастика, са по-често кошмари. Сънищата могат да ни отведат навсякъде. Често сънува, как падам в бездънна яма. Частица от бъдещето. Преди всяко голямо състезание ми се даваха едни картини в сънищата, които след това ставаха абсолютна реалност. Thank you.
сънищата се превръщат в реалност. Много често. В момента, в който сънувах, аз знаех, че сънувам. Сънищата могат да покажат вярната посока. Или да ни изправят пред най-големите ни страхове. А понякога просто се сбъдват. Сънувала съм, че изпълняваме флетето, което имаме в нас, съчетание. Се върча без да спирам. Беше уникално. Добрите и високи оценки на таблото, се чувстваме като в един хубав сън. Този път сънят ми не ме подведе. Невяна Владинова е мечтата на всеки един треньор. Това, което ме впечатли в Неви и се различи от всички останали деца, беше, че е много упорита, много технична и изключително смела. Гимнастиката започна, когато бях на 6 години. Това си беше любов в пръв поглед. Тежка тренировка, тежко състезание, провал, дори успеха трябва да го преодолееш. Всъщност сме научени всяко чудо за 3 дни. Просто приключва състезанието и вече трябва да забравиш какво се е случило и да гледаш напред. Невяна има много медали от състезания гран-прита, от световни купи. Най-доброто ѝ представяне беше спечелването на Световната купа тук в София през 2017 година. Също така и седмото ѝ място на Олимпийските игри през 2016 година в Рио. Нямам представа колко златни медала имам. Скоро ги събрах на едно място всичките да са в Плевен при родителите ми. След една определена бройка спрях да ги броя. Според мене Невяна е много обичана от хората гимнастичка и смятам, че досега тя има много фенове. Но всъщност балерията, както всички я знаят, съчетанието ми с лента, което играх 2016 и 2017 година, е много специално за мен. Първо, защото 2016 за първ път спечелих медал изобщо от световна купа в кариерата си, бронзов медал в София на световната купа, и 2017 пък спечелих първия си златен медал в Баку на световна купа. Там за първ път чух българския химн на Стълбичката и то благодарение на мен, което беше мечта и цел за мен. Това съчетание много добре показваше същността ми. То беше такова, в което се самозапалвах. Всеки път, когато играех, си бях направо като в цирка. Си се кефих и се забавлявах. Запалвах се от него и той изкарваше всичко от мен. Привидно аз съм така доста спокоен човек, може би, но вътре в мен си бушуват всякакви неща. Огън и това беше мястото, на което успявах да изкарам всичко от себе си. Очаквам в новото си поприще да постига така упорито всичките си цели. Вярвам в
работата, в труда, в това, че всеки трябва да направи това, което зависи от него и оттам нататък всичко се случва така, както трябва да се случи. За нея художествената гимнастика беше живота ти, съня ти, всичко. Най-отдадената гимнастичка, която съм виждала на художествената гимнастика. Евяна Владинова, страната на чудесата, грация, финес и извънземна енергия. Катрина е едно прекрасно момиче, което бих нарекла авантюристка. Първият ми спомен, така ярък спомен от залата е, че тръгвайки да правя мост, си паднах на главата. И доста ме заболя. Това така остана много ярко в моето съзнание, въпреки че бях много малка. Катрин взе едно много смело решение на 13 години. Беше, когато реши да остане в София, да напусне семейството си и да продължи да работи в клуб Левски. Катрин беше истинско предизвикателство за мен. По-трудно се работеше с мен, но моята треньорка така намери правилния път и правилния подход към мен. И с много любов и търпение смятам, че много добре си е свършила работата. Беше едно своенравно дете, с много силно изразен индивидуален характер. Да бъда в добра форма, да спазвам диети и да се лишавам от нещата, които обичам да ям, беше едно от най-трудните неща. Знам какво ме е мотивирал. Първо, в залата е студено, там където тренирахме преди. Студено, някакви зверски тренировки, то те боли всичко и ти продължаваш да искаш да го правиш това нещо. Нещата се получават все по-добре и започвам да напредвам и да се
се появявам на европейска, на световна сцена, хората ме харесват, публиката вика твоето име. Може би тези неща са ме мотивирали. Най-големите постижения на Катрин спечели медал на Европейското първенство през 2017 година в Будапеща и медала и през 2018 година на Световното първенство в София. Също така има много медали от различни международни турнири, гран-прита и световни купи. В Киев се появих с едно много иновативно съчетание, което мисля, че ще стане така доста ярко петно в историята на гимнастиката. Там спечелих първия си златен медал на това съчетание, а и беше първото състезание, на което го изиграх. И също така беше рождения ден на госпожа Раева. Също така и го сънувах и този медал и общо взето ще ми стане така хубав спомен. Катрин ще я запомня с бурния си характер. Това, че винаги е знаела какво иска и как да го постигне. Аз много я обичам и никога няма да я забравя. Наистина, за разлика от всички останали, за нея най-тежките състезания, олимпийските игри и световните първенства, по-скоро са едно приключение и приятно преживяване, отколкото тежко и отговорно състезание. Това е изключителен талант. Това е много силно качество. Катрин е изключително темпераментна. Тя е един вулкан. Аплодисменти за Катрин Тасева и нейният дух неподвластен на огъня. Аплодисменти и за треньора на Катрин и Невяна Бранимира Маркова. Този отбор започна много ударно, въпреки това, че всички очакваха
те да не бъдат толкова добри, колкото предшественичките си, но те наистина изненадаха света, като се появиха абсолютно с гръм и трясък на световната сцена. Това бяха едни момичета, на които очите горяха. Тоест, това бяха едни момичета, които знаеха за какво идваха в залата. Те просто искаха да направят всичко, което се изискваше от тях. Имаха толкова много хъс и енергия, че бяха недоволни на сребърен медал. Стартираха първото си състезание, и то нека да е в Москва, като торнадо. И те се заявиха, това сме ние, идваме. Те тръгнаха и почти нямаха състезание, на което да не печелят златен медал. Шеметна кариера за тези 5 години. Българският химн е звучал в наша чест доста пъти. И това е така, е наистина едно уникално изживяване, тъй като ти се качваш на най-високото стъпало, поглеждаш цялата зала препълнена с хора и настръхваш целия, започваш да пееш химна и си буквално на седмото небе. Ето това е, може би, най-точният пример да определиш какво е да си на седмото небе. Аз съм много съгласна с нашия треньор, който ни казваше, че един златен медал не ни прави златни момичета. Затова след всеки наш успех, ние си оставяхме много малко време за радост и щастие и вече гледахме към следващото състезание, към следващата ни цел. И мисля, че това ни направи много земни, нормални момичета, които се бореха за мечтата си и успяха да я постигнат. Имам се за част, за парче от един пъзел и част от най-успешният отбор до момента, което само може да ме радва, но аз съм пълноценна и съм част от първото олимпийско злато само с моя отбор, като отделен индивид не се имам за златно момиче. Нашият отбор ще стане завинаги в историята, така че завинаги може би ще се чувстваме така като златни момичета. Всъщност нашия отбор е наричан диамантини момичета. Разбира се, ние винаги ще поддържаме връзка. Всеки поема по собствен път, но така нашето приятелство, изградено с времето, мисля, че ще остане завинаги. Винаги съм вярвала, че ще постигнем тези успехи. Никога не съм се съмнявала както в възможностите на момичетата, така и в моите сили и вярата, с която работихме. Не съм сънувала успехи. Вярвах, че ще имаме успехи. В нито един момент не съм спирала да вярвам, че ние ще спечелим. Но когато видях този отбор 2017 година, аз знаех, че този отбор ще спечели златен олимпийски медал. Уважаема публика, а сега, моля, посрещнете капитана на българския ансамбъл по художествена гимнастика, златното момиче Симона Дянкова. Симона Дянкова е момичето всичко за този отбор. Тя е изключително креативна, тя е един обединител, един човек, на който можеш да кажеш всичко, човека, който успяваше да успокои обстановката в отбора, човека, който наистина без който нямаш отбора да е същия. Капитанът, който винаги е в психологическа форма, не само физическа, винаги в по-тежка ситуация е спокойният лидер, който може да помогне на всяка една от тях, включително и на треньорите. Като капитан много често ми се е налагало да съм дипломат, психолог и да вдъхвам увереност на момичето, дори когато аз сама нямам в себе си.
При мен нищо не ставаше лесно, нищо не ставаше веднага. Имах доста труден и тежък път. Нещата се случваха доста по-бавно, никога не ми се получаваше от първия път. Но съм много благодарна, първо, че не се отказах, и второ, за всичко това, което ми се случи. Благодарна съм за всички победи, за всички загуби, за възможността да пътувам с този прекрасен отбор, да представяме България в целия свят, за всички невероятни емоции, за хората, с които се запознах. А убедих се, че в живота всичко се случва с някаква причина. Аз дочаках моя момент. Бях готова да оценям нещата на момента, когато се случват, а не след това. Наслаждавах се колкото мога. Мисля, че дадох максимума и взех максимум от спорта. Тя може да бъде жената воин, може да бъде нежното момиче в съчетанието с обръчи, можеше да бъде детектива в следващото съчетание на Шерлок Холмс, което направихме. Симона е абсолютният хамелеон и може би човека, който така допринесе най-много за артистичността в нашия отбор. Ами едно от любимите ми съчетания е обръчи и бухалки от 2019 година. Играхме на музиката от филма Най-великият шоумен. Мисля, че това съчетание много въздействаше на публиката. Всички започваха да пляскат, да си пеят. Също така беше и много успешно, тъй като същата година играхме топките на японската музика, което е също една моя родова композиция, но не беше много добре оценявана. И винаги първия ден играхме топки и ставахме четвърти или пети. На следващия ден излизахме с Най-великото шоу и взимахме златна медал. Симона може да бъде нежна като цвете. Вашите аплодисменти за обединяващия елемент националния ансамбъл Симона Дянкова. В
Тифани е едно мъдро момиче. Понесе една доста сериозна отговорност за един много кратък период от време. Наложи се да влезе много бързо в отбора. Стеви е една мъдра, бих казала, вече жена. През първите почти две години от нашия отбор аз вземах позицията на резерва и моята задача беше да знам всяко едно място. Трябваше да знам всяко едно от момичетата какво прави и на двете съчетания, т.е. аз съм знаела общо 10 места. Но още от малка свикнах с мисълта, че спорта и специално нашия спорт изисква доста жертви, но аз толкова много го обичах, че бях готова на всичко. С годините станах доста упорита. Винаги знаех, че просто трябва да бутам напред. Стефани Кирякова е момичето, при което вярата е най-силно заложена. Аз вярвам, че Господ Исус Христос и Неговия Свят Дух са в мен. Това е нещо, което винаги ме пази. Няма нещо, което да може да ми навреди. Винаги преди и по време на състезание се моля и си припомням насърчителни стихове от Словото, така че да ми вдъхват кураж. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, твой Бог, е с тебе, където и да отидеш. Това беше стиха, който си казвах в Токио по време на Олимпийските игри. Тази вяра на Стефи й помогна в най-трудните мигове и в най-тежките състезания. Съчетанието по музика от балета Спартак мога да кажа, че е едно от любимите ми, защото се чувствам свързана с балета като цяло. Опитвахме се в него да пресъздадем историята на въстанието на Спартак. За нас беше много важно да променим историята, защото въстанието на Спартак е било голямо, но в крайна сметка е неуспешно. А ние трябваше да докараме нашето въстание до успех и то до най-големия успех. Просто приехме задачата при сърце да променим историята. Специално в Варна на Европейското първенство изиграхме перфектно съчетание. Може би най-силното за сезона беше именно това изпълнение във Варна на Европейското. Едно много нежно създание с много силна вяра. Теви я виждам като един красив ангел. Hey!
Стефани Кирякова отново ни показа, че всяко предизвикателство е преодолимо, когато се носим на крилете на своята вяра. Лаура е момичето, което е мечта за всеки треньор, да има такъв спортист като Лаура. Аз не си спомням точно първата ми тренировка, ако трябва да бъда честна. Започнах да печеля медал след медал от държавни първенства, международни турнири. Разбрах, че това е моето нещо и моята стихия и страст. Всички тези 5 години аз всеки път си представях финала с златен олимпийски медал. Не знаех как ще стане. След всички състезания, които по някакъв начин си проигравахме медалите, ощетяваха ни. Така имаше различни поводи златния медал да ни убягва. Исках този последния финалния, най-големия да е нашия. И не знаех как ще се случи, но исках да се случи. Правихме всичко възможно това да се случи и то се случи. Въпреки травмата, която претърпя, тя наистина се опитваше на 100% да прави всичко, абсолютно. Да, и аз и Мади бяхме с доста сериозни травми. Нейната беше прясна, затова я безпокоеше повече. Въпреки болката, ние постигнахме нашата основна и главна цел, което ни прави много щастливи. Може би не толкова физическата болка, колкото разочарованието от това, че не можа да вземе последния си златен медал. Така беше най-тежкият момент за нея. Травмата и операцията се оказаха доста по-сложни. Много се радвам, че това нещо вече е зад гърба ми, благодарение на докторите и благодарение на възможността да отида при най-добрите лекари, в най-добрите ръце. Възстановяването върви много добре, чувствам се много добре. Да, все още не мога да правя абсолютно всичко, но ви обещавам, че ще оставя сърцето си на терена. Съчетанието, което ще остави така траен отпечатък в мен, е първото ни съчетание с 5 обръча. Предишният ансамбъл беше на Олимпиадата в Рио. Ние вече тренирахме с госпожа Весела Димитрова на Раковски. И тя ни каза, сега ще измисля едно съчетание. Това ще ни е работното съчетание. И от едно работно съчетание, то се превърна в съчетанието, което ни доведе до първия ни златен медал в Москва, където успяхме да победим рускините. В състава им имаше и олимпийски шампионки, след което последва първата ни световна купа. Лаура Трас е моят мълчалив воин, най-силен воин. И никога през тези 5 години не я чух да се оплаче.
господа! Аплодисменти за невероятната Лаура! Прочит на лалели си, зюмбилули си. Мадлен Радоканова е бунтарката. Гимнастичката, която ми е създавала наистина най-много проблеми, с нея съм работила изключително трудно, но винаги съм знаела и съм вярвала, че тя е точно там, където трябва да бъде и ще направи всичко възможно точно в точния момент. Моя път в националния отбор е доста дълъг, тъй като започнах първо в индивидуални. Индивидуални девойки бяха 2014 година, след това минах в ансамбъл девойки 2015 година, след това пак индивидуално 2016 и вече накрая в ансамбъл. Винаги съм предпочитала ансамбъл, винаги повече ми е харесало да работя с още момичета, да не съм сама на килима. Доставил ми е по-голямо удоволствие и съм се чувствала винаги така, че мястото ми е в отбор, в екип. Нейният темперамент и нейните емоции ни позволяваха да стисне зъби и се случваше понякога да отговори, да изпусне нервите си. Но мисля, че в това се състоеше най-симпатичното нещо в нашата бунтарка Мадлен. Имала съм много трудни моменти. Доста често съм искала да се откажа, да спра. След което съм сещала защо съм в залата, защо тренирам, че имам най-голяма мечта и цел. И съм успявала така да се събера и да продължа напред. Лишенията са по-скоро от гледна точка на това, че нямаш свободно време толкова за други неща извън залата, но пък сега вече живота е пред мен и ще имам цялото време на света. А иначе мисля, че абсолютно всичко си е заслужавало и всичко е имало смисъл. Може би тя беше огъня в отбора или как да се изразя, страстта в тяхната група. Гладалахара 2018, топки и въжета. Това беше едно незабравимо състезание за нас. Европейското първенство в Гладалахара. Испанските фенове са ни огромни почитатели. Може би това е публиката, която ни вдига колкото българската. Тогава станахме европейски шампионки на това съчетание. Освен това, триката ни бяха доста интересни. Бяха малко като дискотопки, с така едни огледала по нас. Идеята също беше доста за това съчетание, по темата е интересна. Мисля, че това съчетание остана едно от любимите на публиката, така доста запомнящо се.
Мадлен беше емоция и бурята в този отбор. Победителката на стихиите Мадлен Радоканова. Ерика Зафирова е мъдрецът на този отбор. Много мъдро работи през тези две години, откакто тя се включи. И се включи така в отбора, че по никакъв начин не се усети голямата липса на Ели Бинева. Първоначално идеята беше да играем 6 момичета, като аз и Стефи да се сменяме в двете съчетания, но поради така неприятната причина, която се случи, или се контузи, аз влязох и на двете съчетания. Така започнах с ансамбла. Винаги съм знаела, че Ерика ще бъде на точното място в точния момент. Дори да не съм я обръщала внимание, така да не е привличала внимание върху себе си, просто знаех, че когато излезнат на терена, тя ще бъде там и ще свърши всичко, каквото трябва. Вярвам, че мечтите се превръщат в реалност рано или късно. Въпреки всичките спънки, които може човек да срещне, бях изпаднала така в една дупка за себе си, бях загубила вяра изобщо за всичко и може би това беше моментът, в който исках да се откажа от спорта. Но с помощта на треньорите и моето семейство, така си върнах силите, за да продължа с големия спорт. Любимото ми съчетание беше през 2019 година. Всичко около това съчетание говореше Япония. Началната ни поза дори беше като едно ветрило. И до ден днешен тази поза се помни и е една така емблематична, много харесвана. Това съчетание аз стартирах на най-важното ми състезание до тогава, световното първенство в Баку. Много се радвам, че мина така успешно за мене. Това беше
моето дебютантско световно първенство. Не мога да кажа, че съм се притеснявала, защото усещах енергията на останалите момичета. Виждах, че и треньорите са така доста спокойни. Една увереност ми вдъхваше. Ерика е толкова спокойна и уравновесена, че тя е като един пух, като един облак, като един въздух, когато я наблюдаваш. Златното момиче Ерика Зафирова. Този отбор наистина се оказа един абсолютен феномен. С цялата енергия, която даваше, бе силно заобичан от, както от нашите фенове, така и от феновете ни по целия свят. Навсякъде, без нито едно изключение. Испанските фенове ги нарекоха кралици, коментираха всяко тяхно изпълнение с такава страст и такъв жар и толкова любов, че все едно правят коментари за собствените си гимнастички. Уникалната, великата Алмодена Сид, най-добрата гимнастичка в историята на Испания, която е телевизионна коментаторка, буквално крещеше, почти плачейки, казвайки, че този отбор трябва да бъде обявен за едно от националните богатства на света. Наистина, те станаха много бързо любимки на публиката. Те бяха наречени по различен начин. Те не бяха златните момичета, а бяха наречени диаманти. От тези, които ги бяха видяли, предчувстваха силата им и това, че те ще напишат най-славната страница в историята на българската художествена гимнастика. Well, each of their exchanges drawing whoops of delight from this Sofia crowd. Now, that was better than yesterday. Дами и господа, за да подкрепят златните момичета,
Днес тук са най-големите им фенове от Испания. Нека ги аплодираме. Нещото, което ме привлече в Теодора, беше нейната инициативност и креативност. Една от момичетата, с което започнахме нашата подготовка, тя през цялото време се включваше толкова активно в измислянето на елементи, в постановката, че това направи много силно впечатление. Тя обича да бъде забелязвана. На първото ни световно първенство, на заминаване, на мен ми се изгуби багажа. Момичетата бяха съпричастни с мене и два дена носихме една и съща тениска на подиум тренировката и на първия състезателен ден, за да не се чувствам аз зле. Теди Александрова е едно прекрасно момиче, на което също се наложи да покаже силата си на истински боец, когато беше с много тежка контузия. Емоционално трудно го преодолях. Много ми помогнаха семейството, близките и момичетата и най-вече треньорите. Успя да преодолее болката, да играе и да спечелят световната купа в София. Много силен характер. Топки въжета, 2017 година. Първото ни състезание, световната купа в Песаро. Тогава за първи път си повярвахме, че може да успеем. Тогава се класирахме на първо място и така това ни вдъхна малко повече увереност. Емблематичното на това съчетание бяха треката. Те бяха плетени на една кука и сформираха мрежа, което беше нещо много иновативно и интересно, което не се беше правило досега в художествената гимнастика. Теди е едно много темпераментно момиче. Темперамент, цветове, микс от емоции, шарена пъстрота и много такива други неща.
прекрасно зашеметяващо фламенко на златната Теодора Александрова. Елена Бинева е момичето, на което съм се възхищавала винаги. С толкова адекватното си и точно поведение, с това свое решение да се откаже в най-хубавия период от подготовката ни, а именно когато вече бяха готови и можеха да печелят медали. Но тя взе едно много разумно и мъдро решение, което наистина искам да й се поклоня и да й благодаря за това, което направи, въпреки че това е може би една от най-големите ми болки, че съм се разделила с нея толкова рано. Такъв интелект, такова присъствие на един зрял човек не бях виждала много-много време. Изключително момиче, което когато играеше в отбора, даваше такава визия на отбора, че наистина всички се захласваха в този отбор. Невероятна е Бинева. Здравейте на всички! В момента се намирам в Хонг-Конг. За тези, които не знаят, вече втора година се занимавам персонално с мода. За годините ми като гимнастичка със сигурност бих казала, че са едни от най-пъстрите и най-емоционални, особено последните 4. Изключително съм благодарна, че имах възможността да изживея емоциите на гимнастичка от националния отбор на България и да бъда част от ансамбъла, който спечели златото на Олимпийските игри в Токио. За ансамбъла в тях абсолютно всеки един момент съм вярвала, че ще могат да постигнат мечтата на българската художествена гимнастика. За нито един момент не съм се съмнявала. И именно причината да се откажа от това да съм на килима като гимнастичка е защото изключително много държа на тях и бих дала всичко, за да могат те да осъществят мечтата. Малко ми е тъжно, че няма да успея да присъствам на бенефиса, защото това лично за мен беше мечта да успея да изживея наново емоцията, това да си на килима и хората, които те подкрепят да бъдат там. А на момичетата бих казала, че ви обичам безумно много, липсвате ми всяка една секунда. Силно се надявам да изживеете страхотни емоции на килима и да запечатате още един невероятен спомен. Обичам ви! Зад всички успешни атлети стои сериозен екип, който се грижи за тях и ги подкрепя. Нека поднесем благодарност към екипа на златните момичета, хората, които са неотлъчно до нашите шампионки. Моля за вашите аплодисменти за помощник-треньора на ансамбъл жени Михаела Маевска. За Бранимира Маркова, главен менеджер индивидуално жени. За Силвия Стойнева, личен треньор на Невяна Владинова и Катрин Тасева. Да аплодираме и нашите съдии. Мария Гигова, Даниела Велчева, Филипа Филипова, Мария Петрова, Кристияна Тодорова и Рада Бражева. Генералният секретар на Българската федерация по художествена гимнастика Росина Атанасова и директора на националните отбори Деспа Гателиева. Златния лекарски екип
доктор Мариан Добрев, доктор Милен Димов и доктор Мариела Сиракова. И златните кинези терапевти Георги Ряхов, Иван Вълчев, Трендафила Кьосева, Юлиан Парланаски, Светозар Стоянов, Георги Тодоров и Виктор Николов. Аплодисменти и за психолога на отбора Татяна Янчева. И овации за нашите хореографи Елица Луканова, Радул Роглев, Елица Павликенова, Маргарита Будинова и Светлин Димитров, които са и хореографи на спектакъла тази вечер. Аплодисменти и за Гоча Бодагашвили. Нека да аплодираме и кондиционния треньор на отбора Цветелина Кирилова. Скъпи приятели, този екип изведе златните момичета до олимпийските финали. Благодарим сърдечно! За тази олимпиада момичетата бяха в блестяща форма. Да, направихме много трудни съчетания и всеки месец ги осложнявахме, защото всеки един отбор от нашите конкуренти осложняваше композициите си след всяко едно състезание и се превърна всичко в една напредвара за по-сложно съчетание, което граничеше с една категорична лудост вече. Ние още от самото начало бяхме достатъчно луди, събрани заедно, та да си повярваме, че може да спечелим невъзможния златен медал. И това много ни буташе напред. Трябваше да надграждаме още точки, защото конкурентките ни играеха на по-висока трудност от нас. Просто бяхме казали, че ще заложим всичко или нищо. Аз казах следното. Весе, това няма да могат да го изиграят. И тя ми каза, нали, каза да направя такива съчетания, че никой да не може да ги изиграе. Аз ги тренирах за космонавти и снайперисти едновременно. Така че подготовката, тренировката, работата, изключителната отдаденост, това, което трябваше да повтарят ежедневно, ежечасно, ежеминутно, това е единствения ключ към успеха. Както и абсолютната им мотивация и вяра, че ще стана на първо място. С самото състезание се проведе много спокойно и премина точно както го бяхме планували. Може би наистина самите изигравания на олимпиадата в момента са ми като на сън, защото не ги помня, но помня чувството и помня, че беше прекрасно. Чувството е неописуемо наистина, ако не се изпита, няма как да се изкаже и да се пресъздаде. Мога да кажа, че за няколко секунди не бях на земята. Ами това беше съня всъщност, който аз не исках да е сън. Много се надявах това да е самата реалност и не една, а няколко нощи след това се събуждах през нощта. Проверявах дали златния медал е там, дали всичко е истина. И след това, когато осъзнавах, че това е истина, заспивах спокойно.
Този златен олимпийски медал е много специален за българската художествена гимнастика. Не само защото е златен, а защото е много чакан. Бих казала, че ние го спечелихме. Не ни го дадоха, ние си го взехме, защото го заслужавахме най-много от всички. Творческия гений на един уникален треньор, каквато е Весела и нейния помощник Михаела Маевска. За това, че е спечелен в едно много трудно време, най-вече той ще остане исторически с тези, които го спечелиха. С тези, които го спечелиха. Това е истината. Уникален, най-силния, най-можещия, най-невероятният отбор, който е имала някога българската художествена гимнастика. Време е да посрещнем една дама с несравним принос към този тържествен миг и към българския спорт въобще. Дами и господа, председателят на Българската федерация по художествена гимнастика, госпожа Илияна Раева. Скъпи момичета, скъпи треньори, колеги, уважаема прекрасна публика. Наистина този път се вълнувам много сериозно. Отново за пореден път изпращаме едни фантастични момичета, български гимнастички, които донесаха толкова много радост, толкова щастие, толкова успехи, толкова любов раздадаха, толкова любов получиха. А са толкова млади и могат още много. Но спортът ни стана толкова тежък, че наистина те трудно успяват по-дълго време да стоят в залите. Казахме много неща във видеята. Казахме най-важното за всяка една от тях. За треньорите представихме ви тук целия екип. Наистина целият този екип вложи много любов. Отдадахме се на тази кауза. Да спечелиме този златен олимпийски медал, който толкова много прилягаше на българската художествена гимнастика. Е, спечелихме го по един безапелационен начин. С едни невероятни момичета, така както винаги съм ги наричала моите войни, едни истински войни, защото повярвайте ми, да, говорихме през какво сме минали, но те наистина минаха през един много тежък период. Те знаеха в какъв спорт се състезават. Знаеха, че всички вие очаквате златен медал от тях. Разбира се, че това тежеше на нежните им плещи, но отидаха, пребориха се като истински лъвици, като истински български войни и спечелиха този златен медал по един безапелационен начин. Абсолютно безапелационен. Това беше най-силният отбор на тази олимпиада. Благодаря ви, момичета, благодаря ви, треньори, колеги, съдии. Наистина сме един много силен и сплутен екип. Дълго работих за този екип и се чувствам много щастлива и ще ми позволите сега тук да ви споделя, че изпитвам такова спокойствие, такова удовлетворение, такова щастие, че най-накрая успяхме и го постигнахме. Благодаря ви на вас за невероятната подкрепа. През цялото това време всички ние чувствахме вашата любов и подкрепа, а без това нещо е много трудно да се ходи и да се воюва на спортния терен. Благодаря и на Неви, благодаря и на Катрин, и на Теодора, и на Ели Бинева. Толкова прекрасни момичета, които толкова много обич донесаха на вас, толкова поводи за гордост. Прекрасни сте момичета. Ще ми липсвате много, така както на всички в тази зала, така както на всички българи, така както на всичките ви фенове в целия свят.
Обичам ви и съм сигурна, че никога няма да забравя през какво минахме до сетния си дъх, какво постигнахме и какво подарихме на българите. Няма по-голямо щастие от това. Българите да се чувстват толкова горди със своите момичета, че сме най-силни на планетата. Сега ще направя нещо. Благодаря ви. Нещо, което смятам, че е истински апотеоз. Снощи се чудех какво трябва да кажа. Каквото и да кажа ми се струваше малко, недостатъчно, бледо за всичко това, което са тези невероятни момичета. И попаднах на нещо, което беше написала Стефи, нашата прекрасна Стефи, през нощта в 3 часа. Много искам да го споделя с вас и да ви кажа, че ето това са нашите момичета. Това са душите на нашите момичета. Те са не само големи спортисти. Те са едни прекрасни, прекрасни същества. Дълго време чаках да дойде правилното време. Отлагах. Исках да намеря точните думи. Не бях готова да се разделя, но понякога времето изпреварва нас самите. Не мога да кажа, че бях готова и през 2016, когато започна моето пътуване към мечтите. Но вече знам, че никога не съм напълно готова за това, което те очаква. Благодарна съм, че преди 5 години се запознах с едни момичета, които носеха нещо специално. Нещо, което може би имах в себе си и аз, някъде много дълбоко скрито. То започваше да гори само единствено в случай, когато бях с тях. Беше някакъв пламък, но много различен от огъня. Нова материя, различна светлина, нашият собствен космос. Връзката, която изградих с тези момичета, е нещо извън пределите на този свят. Нещо, което не подлежи на физически закони. Нещо, което не може да бъде обяснено и няма нужда да бъде. Наистина, когато бяхме заедно, бяхме достатъчни. Достатъчни, за да даваме на света това, което носехме. Всеки можеше да се докосне до него, но никой не можеше да ни го отнеме. Знам, че ще ми липсва. Знам, че до края на живота си, затворили очи, ще чувам шума на препълнената зала. Пулса на сърцето ми, който се ускорява и гъдала, който дразни леко стомаха ми. Винаги, дори и вече да не съм състезател, затворили очи, ще усещам материята на трикото. Малките камъни, които докосвам с дланта си. Винаги ще помня чувството да поема дъх точно секунди преди да чуя сигнала. Няма да ме напусне радостта, която изпитвах, когато приключвахме поредното си съчетание, изиграно без грешка. Няма да забравя колко вървяхме. До последно вярвахме. Няма да забравя усмивките им, сълзите ни, от тъга, но и от щастие. Ще чувам смеха им, ще ги обичам винаги, малко повече от момента преди сегашния. Моите диаманти, най-голямото отличие, което ще спечеля някога. Тях, момичетата, за които ще разказвам на моите внуци. Целият път, който извървях, беше като един сън, една приказка, един дъх, който мина сякаш неусетно, но напълно пълноценно. Преживях всичко, за което някога съм мечтала и много повече. Сигурно никога няма да осъзная какво направихме в Токио. Дадохме надежда и променихме всичко. Написахме история. Неземно е. И толкова трудно да се побере в един ограничен човешки ум. Това е нещо много по-голямо от нас самите. Нещо, което остава за поколенията след нас. Може би някъде в бъдещето едно малко дете чете имената на първите олимпийски шампионки в художествената гимнастика. За първия златен медал. И някъде там се ражда една мечта. И това ми стига. Достатъчно ми е, за да бъда щастлива. Остава ни една последна нощ, емоции и чувства, които искам да пазя вечно. Дали това е всичко, което искам? Дали това искам да кажа? На финала на моята спортна кариера? Със сигурност не. Дали знам сега на къде? Все още не. Дали си тръгвам достатъчно щастлива? Повече от това. Дали съм готова да кажа с Богом? Най-вероятно не. Дали сега е правилното време?
Категорично да. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, че още преди създанието на света си записал името ми в книгата на живота. Благодаря ти, че ми подари един толкова специален свят, този на художествената гимнастика. Благодаря ти, че преди време си ме погледнал и си казал: тя, нека бъде и тя. Благодаря ти, Стефи. Мисля, че това казва всичко. Благодаря ви, прекрасна българска публика. Нека пожелаем на тези момичета да бъдат щастливи и да преживеят още много житейски битки, защото те са готови за това. А животът винаги е непредвидим. А сега ми позволете да поканя главната виновница за този голям успех, уникалната, моята прекрасна Весела Димитрова. Една много смела жена, един истински творец, толкова строга, толкова искаща и търсеща и толкова много обичаща своите момичета. Тя даде сърцето си, душата си, целия си творчески гений. Благодаря ти, Весе! Добър вечер, мили хора! За мнозина не е тайна, че аз бях дори готова да танцувам от колкото да говоря, тъй като в момента изпитвам огромно вълнение. Но исках от сърце да споделя това, което чувствам в момента. То е следното. Аз имам няколко много любими думи в български език, една от които е думата благодаря. Благодаря на всички, благодаря на моите момичета, че точно тук, аз тази вечер мога да стоя гордо пред вас. Благодаря на Илиана, човекът Илиана, която видя нещо в мен, което беше невидимо за другите. Благодаря на целият невероятен екип професионалисти, с които работихме пред всичките тези години, за да извоюваме златния медал. Благодаря на моите деца за цялото щастие и всички емоции, които успяхме да преживеем заедно. Благодаря. Друга любима моя дума е думата любов. Няма как, след като правиш нещо с любов и с цялото си сърце, то да не се получи толкова красиво и толкова велико. Няма по-върховно щастие от това да видиш своите деца там, на най-високото стъпало, разплакани от щастие, точно там, където има мястото. И въпреки, че тази вечер е вечерта на бенефиса, не бих искала да се сбогувам с тях, тъй като съм сигурна, че ще имаме още изключително щастливи мигове през целия ни живот от тук нататък. Ще им се радвам и те ще ми се радват. Ще ги обичам, както винаги съм ги обичала. Обичам ви, мили момичета. Знам, че ще разперите криле, ще полетите в вихъра на живота с цялото сърце и гордо вдигната глава,
както винаги сте стъпвали на килима. Благодаря ви. А сега е време, може би, да представя момичетата от новият ансамбъл на България. Вая Драганова. Елена Георгиева. Петя Борисова. Женина Трашлиева. Камелия Петрова. Камелия Стоилова. Десислава Галионова. Маргарита Василева. Виктория Георгиева. Рейчел Стоянов. И Биляна Везирска. Естествено идва следващия отбор. Това са едни прекрасни и много талантливи момичета. Разбира се, върху техните крехки рамене сега ще пада тежестта, че те са наследнички на най-големите шампионки в историята на България. Олимпийските ни шампионки. Силно се надявам това да ги амбицира да постигнат същия успех. Бих посъветвала новите момичета да не се отказват пред трудностите, защото такива ще има много по пътя им. Да са заедно, да станат отбор, наистина отбор, да разберат какво е смисъла на думата отбор, както ние успяхме да го разберем. И трябва да знаят, че нещата не се случват на готово. Никой не е роден научен и трябва да полагат страшно много усилия и да се трудят, когато искат да постигнат нещо, да знаят цената на това и да се борят до край за тази цел. Да приемат грешките, неуспехите и провалите като част от пътя, защото те са точно такива. Няма нищо фатално. Мога да посъветвам новият отбор, въпреки че ще им е много трудно, да се опитат да се насладят на всеки един момент. Така че да слушат много хубаво треньорите какво говорят, да изпълняват всичко и да не им се сърдят за нищо. Бих ги посъветвала да работят с много любов, да имат мечта и да я следват до края.